Давидов псалом. Бори се, Господи, с онези, които се борят с мен. Воювай против онези, които воюват против мен. Вземи оръжие и щит и стани да ми помагаш. Изтръгни и копие и затвори пътя на преследвачите ми. Кажи на душата ми, аз съм избавител Твой. Нека се посрамят и се опозорят онези, които искат да погубят душата ми. Нека се върнат назад и се смутят онези, които ми мислят зло. Нека бъдат като плява пред вятъра и ангелът Господен да ги гони. Нека бъде пътят им тъмен и хлъзгав и ангел Господен да ги гони, защото без причина скриха за мен мрежата си в трап, без причина изкопаха яма за душата ми, да дойде върху всеки един от тях неочаквана погибел, и мрежата му, която е скрил, нека улови самия него, той нека падне в същата погибел. А моята душа ще се весели в Господа, ще се радва в избавлението му. Всичките ми кости ще кажат: Господи, кой е подобен на Теб, който избавяш сиромаха от по-силния от него? Да, сиромаха и немощния от грабителя му. Несправедливи свидетели възстават и ме питат за неща, за които аз не зная нищо. Въздават ми зло за добро, за да бъде в оскъдност душата ми. А аз, когато те болетуваха, се обличах във вретище, смирявах с пост душата си, и молитвата ми се връщаше в пазвата ми и се повтаряше. Отнасях се като с приятел, като с мой брат, ходех наведен и нажален, както кога жалее някой майка си. Но когато се препънах в пътя си, те се зарадваха и се събраха. Побойници се събраха против мен, хора, които аз не знаех. Нараняваха ме, без да престават. Като нечестивите смешници в пиршества, скърцаха на мен с зъби. Господи, до кога ще гледаш? Избави душата ми от злодействата им, живота ми от тези лъвове. Аз ще те славословя в голямо събрание, ще те хваля между многоброен народ, да не тържествуват над мен онези, които несправедливо враждуват против мен, нито да намигват с очи онези, които ме мразят без причина, защото не говорят за мир, а измислят лъжливи думи против тихите на земята. Да, те отвориха широко срещу мен устата си, казваха: Охо, очите ни видяха. Ти си видял, Господи, да не премълчиш. Господи, да не се отдалечиш от мен. Стани и се събуди за съда ми, за делото ми, Боже мой и Господи мой. Съди ме, Господи, Боже мой, според правдата си, и да не тържествуват над мен, да не кажат в сърцето си: ето желанието ни се изпълни, нито да кажат: погълнахме го, да се посрамят и се опозорят заедно всички онези, които се радват на злощастието ми, да се облекат със срам и с позор онези, които се големеят против мен, да възклицават и да се зарадват онези, които благоприятстват за правото ми дело, и нека винаги казват: да се възвеличи Господ, който желае благоденствие на слугата си, и езикът ми ще разказва Твоята правда и Твоята хвала всеки ден. За първия певец, псалом на Господния слуга Давид. Беззаконието на нечестивия свидетелства на вътрешното ми сърце, че пред очите му няма страх от Бога, защото той се лъже в своите си очи, че беззаконието му няма да се открие и да се намрази. Думите на устата му са беззаконие и измама. Той не иска да бъде разумен, за да прави добро. Беззаконие измисля на леглото си, застава на недобър път, злото не мрази. Господи, Твоето милосърдие стига до небето, верността Ти до облаците, правдата Ти е като великолепните планини, отсъжданията Ти са голяма бездна. Ти, Господи, запазваш хора и животни. Колко е скъпоценно Твоето милосърдие, Боже! Затова човешките синове прибягват под покрова на крилата Ти, ще се напоят от най-доброто на дома Ти, и от ръката на Твоите сладости ще им дадеш да пият, защото в Теб е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Простирай милосърдието си към онези, които Те познават, и правдата си към онези, които са с право сърце. Нека не дойде против мен кракът на горделивите, нито ръката на нечестивите да ме поклати. Там паднаха онези, които вършат беззаконие, повалиха се и няма да могат да станат.
Давидов псалом, на еврейски език азбучен псалом. Не се раздразвай поради злотворците, нито завиждай на онези, които вършат беззаконие, защото както трева скоро ще се окосят и като зелена трева ще повехнат. Уповавай на Господа и върши добро, така ще населиш земята и ще се храниш с увереност. Весели се също така в Господа, и Той ще ти даде измоленото от сърцето ти. Предай на Господа пътя си и уповавай на Него, и Той ще извърши очакването ти, и ще направи да се яви правдата ти като светлината, и съдът ти като пладне. Облегни се на Господа и чакай Него. Не се раздразвай поради този човек, който успява в пътя си, като извършва подлости. Прекрати негодованието и остави гнева. Не се раздразвай, понеже това води само към злотворство, защото злотворците ще бъдат изтребени, а онези, които чакат Господа, те ще наследят земята, защото още малко и нечестивият няма да го има вече. Да, внимателно ще изследваш мястото му и няма да се намери, а кротките ще наследят земята и ще се наслаждават на изобилен мир. Нечестивият прави заговор против праведния и скърца на него с зъби. Господ ще му се присмее, понеже вижда, че иде денят му. Нечестивите извадиха меч и опънаха лъка си, за да повалят сиромаха и немощния, за да заколят онези, които са с праведно поведение. Мечът им ще се забие в тяхното сърце и лъковете им ще се струшат. Малкият имот на праведния е по-желателен от богатството на мнозина нечестиви, защото мишците на нечестивите ще се струшат, а Господ подкрепя праведните. Господ знае дните на непорочните и тяхното наследство ще бъде до века. Те няма да се посрамят в лоши времена, в дни на глад ще бъдат сити, а нечестивите ще загинат, и враговете Господни ще бъдат като отбраните агнета, ще чезнат, като дим ще изчезнат. Нечестивият взема назаем и не отплаща, а праведният постъпва благо и дава, защото благословените от Господа ще наследят земята, а проклетите от Него ще бъдат изтребени. Стъпките на човека се отправят от Господа, и Неговото благоволение е в пътя му. Ако падне, няма да се повали, защото Господ подпира ръката му. Млад бях, ето остарях, но не съм видял праведния изоставен, нито потомството му да проси хляб. Всеки ден постъпва благо и дава назаем, и потомството му е в благословение. Отклонявай се от зло и върши добро, и ще имаш вечно жилище, защото Господ обича правосъдие и не изоставя светиите си. Навеки те ще бъдат опазени, а потомството на нечестивите ще бъде изтребено. Праведните ще наследят земята и ще живеят на нея до века. Устата на праведния приказва за мъдрост, и езикът му говори правосъдие. Законът на неговия Бог е в сърцето му, стъпките му няма да се подхлъзнат. Грешният наблюдава праведния и търси да го убие. Господ няма да го остави в ръцете му, нито ще го съди, когато бъде съден. Чакай Господа и пази неговия път, и Той ще те издигне, за да наследиш земята. Когато бъдат изтребени нечестивите, ти ще видиш това. Виждал съм нечестивия страшен и разпрострян като зелено дърво на своята си почва. Но когато преминах, ето нямаше го, търсих го и не го намерих. Забележи непорочния и гледай праведния, защото миролюбивият човек ще има потомство, а престъпниците всички заедно ще бъдат изтребени, останалите от нечестивите ще бъдат унищожени. Но избавлението на праведните е от Господа, Той им е крепост във време на беда, и Господ ще им помогне и ще ги избави. Ще ги избави от нечестивите и ще ги спаси, понеже са прибегнали при Него. Давидов псалом за спомен. Господи, в негодованието си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай, защото стрелите ти се забиха в мен и ръката ти тежи на мен. Няма здраве в тялото ми поради Твоя гняв, няма спокойствие в костите ми поради моя грях, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежък товар натегнаха на мен. Смърдят и гноясват раните ми поради безумието ми.
Привит съм и съвсем се сгърбих. Цял ден ходя нажален, защото всичките ми вътрешности са запалени и няма здраве в тялото ми. Изнемощях и премного съм смазан. Охкам поради безпокойството на сърцето си. Господи, известно е пред Теб всичкото ми желание, и стенанието ми не е скрито от Теб. Сърцето ми топтя, силата ми ме оставя, а светлината на очите ми и тя не е в мен. Приятелите ми и близките ми странят от язвата ми, и роднините ми стоят надалеч. Също и онези, които искат живота ми, слагат примка за мен. Онези, които желаят злото ми, говорят пакостни неща и измислят лъжи цял ден. Но аз като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си. Да, като човек съм, който не чува, в чиято уста няма изобличение. Понеже на Теб, Господи, се надявам, Ти ще отговориш, Господи Боже мой, защото казах, да не тържествуват над мен, да не се големеят над мен, когато се подхлъзне кракът ми, защото съм близо да падна и скръбта ми е винаги пред мен, понеже аз ще призная беззаконието си, ще тъжа за греха си. Но моите неприятели са пъргави и силни, и онези, които несправедливо ме мразят, се умножиха. Също и онези, които въздават зло за добро, ми се противят, понеже следвам доброто. Да не ме изоставиш, Господи, Боже мой, да не се отдалечиш от мен. Бързай да ми помогнеш, Господи Спасителю мой. За първия певец Едутун, Давидов псалом. Казах, ще внимавам в пътищата си, за да не съгреша с езика си, ще имам юзда на устата си, докато е пред мен нечестивият. Станах ням и мълчалив, въздържах се да говоря и нямах спокойствие, и скръбта ми се раздвижваше. Сгорещи се сърцето ми дълбоко в мен, докато размишлявах пламна огън. Тогава проговорих с езика си, като казах, научи ме, Господи, за кончината ми и за броя на дните ми какъв е. Дай ми да зная колко съм кратковременен. Ето, направил си дните като педя и възрастта ми е като нищо пред Теб. Наистина всеки човек, колкото здраво и да стои, е само лъх. Наистина всеки човек ходи като сянка. Наистина всяка нищожност го смущава. Трупа съкровища, но не знае кой ще ги прибере. И сега, Господи, какво чакам? Надеждата ми е в Теб. Избави ме от всичките ми беззакония. Не дей ме прави за укор на безумния. Онемях, не си отворих устата, понеже Ти стори това. Отдалечи от мен удара си, от поражението на ръката Ти изчезвам. Когато с изобличение наказваш човека за беззаконието му, Ти разваляш като молец красотата му. Наистина, всеки човек е само лъх. Послушай, Господи, молитвата ми и дай ухо на вика ми. Не премълчавай при сълзите ми, защото съм странник пред Теб и пришелец, както всичките мои бащи. Остави ме да отдъхна, за да се съвзема, преди да си отида и да ме няма вече. За първия певец Давидов псалом. Чаках с търпение Господа, и Той се преклони към мен, и послуша вика ми, и ми изведе от гибелната яма, от тинята и кълта, и постави на скала краката ми, и утвърди стъпките ми, сложи още в устата ми нова песен, хваление към нашия Бог. Мнозина ще видят и ще се обоят, и ще уповават на Господа. Блажен онзи човек, който възлага упованието си на Господа и не е склонил към горделивите, нито към онези, които коварно отстъпват. Господи Боже мой, Ти си сторил много чудеса и Твоите мисли заради нас не е възможно да ги изложи някой пред Теб. Ако бих поискал да ги изявя и разкажа, те превишават всяко преброяване. Към жертва и приноси Ти нямаш благоволение, отворил си уши в мен, всеизгаряне и принос за грях Ти не си поискал. Тогава казах, ето дойдох, в свитъка на книгата е предречено за мен. Драго ми е, Боже мой, да изпълнявам Твоята воля. Да, законът Ти е дълбоко в сърцето ми, прогласил съм правда в голямо събрание. Ето, не съм въздържал устните си, Господи, Ти знаеш. Правдата Ти не съм скрил в сърцето си, верността Ти и спасението Ти съм изявил.
Не съм утаил Твоето милосърдие и Твоята истина от голямо събрание. Господи, не задържай благите си милости от мен. Твоето милосърдие и Твоята истина нека ме пазят винаги, защото са ме обкръжили безброй злини, постигнаха ме беззаконията ми, така че не мога да повдигна очите си. Те са по-многобройни от космите на главата ми и сърцето ми отпадна. Благоволи, Господи, да ме избавиш. Господи, побързай да ми помогнеш. Нека се посрамят и се смутят заедно всички онези, които търсят душата ми, за да я погубят. Нека се обърнат назад и се опозорят онези, които се наслаждават на нещастието ми. Нека се смаят поради срама си онези, които казват охо-хо. Нека се радват и се веселят в теб всички, които те търсят. Онези, които обичат спасението ти, нека казват винаги да се величае Господ. А аз съм сиромах и немощен, но Господ се грижи за мен. Помощ моя и избавител мой си ти, Боже мой, да не се забавиш. За първия певец Давидов псалом. Блажен онзи, който се грижи за немощния. В зъл ден ще го избави Господ. Господ ще го пази и ще продължи живота му. Блажен ще бъде той на земята и ти няма да го предадеш на волята на неприятелите му. Господ ще го подкрепя на болното легло. В болестта му ти ще преобърнеш цялото му легло. Аз казах: Господи, смили се над мен, изцели душата ми, защото се греших пред Теб. Неприятелите ми говорят зло за мен, като казват: кога ще умре той и ще загине името му? И ако дойде един от тях да ме види, говори престорено, събира в сърцето си всичкото зло, което забелязва, и като излезе навън го разказва. За мен шепнат заедно всички, които ме мразят. Против мен измислят зло, като казват: някаква лоша болест го е сполетяла и като е легнал няма вече да стане. Да, самият ми близък приятел, на когото имах доверие, който ядеше хляба ми, вдигна своята пета против мен. Но ти, Господи, смили се над мен, изправи ме и ще им отвърна. От това зная, че Твоето благоволение е към мен, понеже неприятелят ми не тържествува над мен. Амен, ти ме поддържаш в непорочността ми и ме утвърждаваш пред лицето си до века. Благословен да е Господ, Израилевият Бог, от века и до века. Амин и амин. За първия певец поучение за Кореевите синове. Както еленът пъхти за водните потоци, така душата ми въздиша за Теб, Боже. Жадна е душата ми за Бога, за живия Бог. Кога ще дойда и ще се явя пред Бога? Моите сълзи ми станаха храна денем и нощем, като непрестанно ми казват: къде е Твоят Бог? Изливам душата си дълбоко в мен, като си напомням това, как отивах с множеството и завеждах шествието в Божия дом, с глас на радост и на хваление, с множеството, което празнуваше. Защо си отпаднала, душо моя, и защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Бога, защото аз още ще го славословя за помощта от лицето му. Боже мой, душата ми е отпаднала дълбоко в мен, затова си спомням за Теб от земята на Йордан и на планините Ермон, от гората Мисар. Бездна призовава бездна с шума на Твоите водопади. Всички Твои вълни и развълнувани води преминаха над мен, но пак денем Господ ще заръча за мен милостта си, и нощем песента му ще бъде с мен, и молитвата към Бога на живота ми. Ще кажа на Бога, моята канара: защо си ме забравил? Защо ходя нажален поради притеснението от неприятеля? Като че смазват костите ми, противниците ми ме укоряват и непрестанно ми казват: къде е Твоят Бог? Защо си отпаднала, душо моя, и защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Бога, аз още ще го славословя. Той е помощ на лицето ми и Бог мой. Съди ме, Боже, и защити делото ми против нечестив народ. Избави ме от измамлив и несправедлив човек, понеже Ти си Бог на силата ми. Защо си ме отхвърлил? Защо ходя нажален поради притеснението от неприятеля? Изпрати светлината си и истината си, те нека ме водят, да ме заведат в Твоя свят хълм и в обиталищата Ти.
Тогава ще вляза при Божия олтар, при Бога моята превъзходна радост, и с арфа ще славословя Теб, о Боже, Боже мой. Защо си отпаднала, душо моя, и защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Бога, защото аз още ще го славословя. Той е помощ на лицето ми и Бог мой. За първия певец, поучение за Кореевите синове. Боже, с ушите си сме чули, нашите бащи са ни разказвали, какво дело си извършил в техните дни, в древните времена. Ти си изгонил с ръката си народи, а тях си насадил, съкрушил си племена, а тях си разпространил, защото не завладяха земята със своя меч, нито тяхната мишца ги спаси, а Твоята десница и Твоята мишца и светлостта на Твоето лице, защото Твоето благоволение беше към тях. Ти си цар мой, Боже, заповядай да стават победи за Яков. Чрез Теб ще повалим неприятелите си, чрез Твоето име ще стъпчем онези, които се повдигат против нас, защото няма да уповавам на лъка си, нито ще ми избави мечът ми, защото Ти си ни избавил от противниците ни и си посрамил онези, които ни мразят. С Бога ще се хвалим всеки ден и името Ти ще славословим до века. Но сега Ти си ни отхвърлил и посрамил и не излизаш вече с нашите войски. Правиш ни да се върнем назад пред противника и мразещите ни обират за себе си. Предал си ни като овце за ядене и си ни разпръснал между народите. Продал си своя народ за нищо и не си спечелил от цената им. Правиш ни за укор на съседите ни, за присмех и поругание на онези, които са около нас. Правиш ни за поговорка между народите, за кимване с глава между племената. Всеки ден позорът ми е пред мен и срамът на лицето ми ме покрива поради гласа на онзи, който укорява и хули, поради неприятеля и отмъстителя. Всичко това дойде върху нас, обаче ние не те забравихме, нито станахме неверни на Твоя завет. Сърцето ни не се върна назад, нито стъпките ни се отклониха от Твоя път, макар Ти да си ни съкрушил в пусто място и да си ни покрил с мрачна сянка. Ако сме забравили името на нашия Бог или сме прострели ръцете си към чужд Бог, то няма ли Бог да издири това, защото Той знае тайните на сърцето? Не, ние сме убивани заради Теб цял ден, смятани сме като овце за клане. Събуди се, Господи, защо спиш? Стани, не ни отхвърляй завинаги. Защо криеш лицето си и забравяш неволята ни и огнетението ни? Защото душата ни е снишена до пръста, коремът ни е прилепнал до земята. Стани да ни помогнеш и ни избави заради милосърдието си. За първия певец по криновете, псалом за Кореевите синове, поучение, песен на любовта. От сърцето ми извира блага дума, аз разказвам делата си на царя, езикът ми е перо на бързописец. Ти си по-красив от човешките синове, на устата ти се изля благодат, затова те благослови Господ до века. Припаши меча си на бедрото си силни, славата си и величието си, и във величието си язди победоносно, в полза на истината и кротостта и правдата, и Твоята десница ще те предвожда към чудни неща. Стрелите ти са остри, забиват се в сърцата на царските врагове, племената падат пред Теб. Твоят престол, Боже, е до вечни векове, скиптърът на Твоето царство е скиптър на правота. Възлюбил си правда и си намразил нечестие. Затова, Боже, Твоят Бог те е помазал с миро на радост повече от Твоите събратя. На Смирна и Алое и Касия миришат всичките ти дрехи. От слоново-костни палати струнните инструменти те развеселиха. Царски дъщери има между Твоите почтени жени. Отдясно ти е поставена царицата в офирско злато. Слушай, дъще, и виж, и преклони ухото си, забрави и народа си и бащиния си дом. Така царят ще пожелае Твоята красота, защото той е господарят ти, и ти му се поклони. И тирската дъщеря, даже и богатите от народа й, ще търсят благоволението ти с подаръци.
Всеславна е царската дъщеря във вътрешността на палата, облеклото й е златотакано, ще я доведат при царя с везани дрехи, нейните другарки, девиците, които я следват, ще ти бъдат доведени, с веселие и радост ще бъдат доведени, ще влязат в царския палат. Вместо бащите ти ще бъдат децата ти, които ще поставиш за князе по цялата земя. Ще направя името ти да се помни през всичките поколения, затова племената ще те възхваляват до вечни векове. За първия певец на Кореевите синове. Песен за женски хор. Бог е прибежище и сила за нас, винаги изпита на помощ в напасти, затова няма да се оплашим, ако би се и земята поклатила, и планините се преместили сред моретата, ако и да бучат и да се вълнуват водите им, и планините да се тресат от надигането им. Има една река, чието води веселят Божия град, святото място, където обитава Всевишният. Бог е сред него, той няма да се поклати. Бог ще му помогне, и то при зазоряване. Развълнуваха се народите, разклатиха се царствата, нададе той гласа си, земята се разтопи. Господ на силите е с нас, прибежище е за нас Якововият Бог. Елате и вижте делата на Господа, какви опустошения е направил на земята. Прави да престанат войните до края на земята, струшава лък и сломява копие, изгаря с огън колесници. Млъкнете и знайте, че аз съм Бог. Ще се възвися между народите, ще се възвися на земята. Господ на силите е с нас, прибежище е за нас Якововият Бог. За първия певец, псалом на Кореевите синове. Ръкопляскайте всички племена, викнете към Бога с тържествен глас, защото Всевишният Господ е страшен, велик цар е над цялата земя, покори племена под нас и народи под краката ни, избра за нас наследството ни, превъзходната земя на Яков, когото възлюби. Възлезе Бог с възклицание, Господ с тръбен глас. Пейте на Бога, пейте, пейте на нашия цар, пейте, защото Бог е цар на цялата земя. Пейте с разбиране. Бог царува над народите, Бог седи на святия си престол. Началниците на племената се събраха, за да станат народ на Бога Авраамов, защото земните защитници принадлежат на Бога, който е превъзвишен. Псаломска песен на Кореевите синове. Велик е Господ и твърде достохвален в града на нашия Бог, в своя свят хълм, красив по възвисеността си. Радост на цялата земя е хълмът Сион, където по северните му страни е градът на Великия цар. В палатите му Бог е познат като прибежище, защото ето, царете се събраха, всички преминаха. Те като видяха, почудиха се, смутиха се, спуснаха се на бяг. Трепет ги обзе там, болки като на раждаща жена. С източния вятър ти съкрушаваш търсийските кораби. Каквото бяхме чули, това и видяхме в града на Господа на силите, в града на нашия Бог, който Бог и довек ще утвърди. Размишляваме, Боже, за Твоето милосърдие сред Твоя храм, според името Ти, Боже, и хвалата Ти до краищата на земята. Десницата Ти е пълна с правда. Нека се весели хълмът Сион, нека се радват юдейските дъщери, заради Твоите справедливи отсъждания. Обиколете Сион и го обходете, пребройте кулите му, обърнете внимание на укрепленията му, разгледайте палатите му, за да го разказвате на поколението след вас, защото този Бог е наш Бог до вечни векове. Той ще ни ръководи дори до смърт.